Пчелари от Гоце Делчевско са в паника от активно пръскане с хеликоптери срещу заразен нодуларен дерматит. Акцията по борба с преносителите накара фермерите да стигнат до крайност. С жива верига те се опитаха да спрат летателната техника. Пръскането срещу насекомите, преносители на болестта, заразен нодуларен дерматит, започна с около час по-късно от предвиденото. Пчелари от региона на Гоце Делчев още потъмно направиха опит да спрат пилотите, категорични, че пръскането ще умори пчелите. Това е абсурдно, което се прави сега. Всеки знае, че след като е овладян този дерматит, няма смисъл да се пръска. Те са имунизирани кравите. Какво пръскат? Европарите ли пръскат в момента? Защо трябва да унищожат на толкова много хора стопанства, които са градени един живот? Мерките са никакви. Чакаме празник, кошери и това е. За пчелата до сега субсидии не са дали. 5 лева не са дали за субсидии. Въобще. Дават на такива, къде правят само програми и си ги правят те. За да не се стигне до инциденти, се намеси и полицията. И си са прави хората. Полицайите става просто прави, защото те на тях им възлагат да не спрат. Пчеларите от Гоце Делчев очакват до 30% кошерите да бъдат унищожени. Въпреки протеста им, пръскането срещу преносители на заразен дерматит над полето продължи. Стотици декари се очаква да бъдат обработени. Припомняме, че болестта заразен нодуларен дерматит в Югозападна България стана причина десетки стопанства да опустеят, след като кравите в тях бяха евтанизирани.